Днеска искам да покажа тренировка за начинаещи. Представете, че вие дошли в зал и не знаете просто с какво да започнете. По-добре да не правите на първи тренировки лежанка, клекови, мъртви тяги, защото и такива случаи виждам почти всеки ден в фитнеса. Идват първа, втора, трета тренировка и почват с някакви големи тежести, базови, трудни упражнения, сложно координационни упражнения. И днеска първа такава тренировка ще покажа за пълно начинаещи хора. Включва 4 упражнения, пак базови, кои включват цяло тяло. Долна част, едно упражнение дърпащо, едно бутащо и една коремна преса. Ние започнем сега малко от тук, от кутия, защото много хора идват и просто не могат да клякат. Примерно, кога им казваш, можеш да клекнеш един път, те почват да клякат или така, или колена навътре, или така. Просто не могат да клякат. Изберете на вас една кутия, една пейка и какво трябва да правим. Примерно днес на кутия заставате 10 см от кутия, намирате някаква точка пак 20-30 см назад. Първо, поглед напред, крака на ширина с рамена, таза. Даваме назад, правим лек наклон, без чупки, корема не напред, корема не назад, една права линия, таза назад, само леко докосване до кутия, ставане. Надолу вдишане, ставане и издишане. Може да правите такива от 10 до 15, 2-3 серии. После минаваме на лицеви. Ако не може да правите нито едно лицева, въобще може да започнете от стена или от нещо примерно високо. Намирате нещо най-високо в вашата зала, ставаме на възглавници пети горе, ръце пак горе-долу на ширина с рамена, може малко и по-широко. Гърди идват на една линия с ръце. Вдишане, избутване и издишане. Вдишане, избутване и издишане. Ако не можете пълна амплитуда, правим по-малка амплитуда. Половинки. Това също може по 10, от 10 до 20 повторения, 2-3 серии. Ние сме направили долна част клек, едно бутащо упражнение, сега ще направим едно дърпащо упражнение за бицепс и за гръб. Айде ще ходим там. Тук можете от тренировка към тренировка да смените захвата. Широк, тесен, обратен и ще получите различно натоварване в бицепс от гръб. Примерно на първа тренировка може да вземете обикновен широк или най-прост обратен на ширина с рамена. Нагласите тая работа да ви фиксира бедра. Взимаме на прави ръце, фиксирани бедра. Тук разтягаме напълно, леко гръб давате назад и точно лакти идват към тяло. Лоста опускаме на горна част на гърди. Лоста не държим тук далеч, точно към горна част на гърди, към ключица. Брада над лоста. Това трето упражнение и четвърто завършваме всичко с обикновени коремни сгъвания. Тук за сега не трябва да отлепаме кръста. Кръст залепен. Крака сгънати, кръст залепен. Ръце може тук, може тук. Ако държим тук, не правим упражнение за врат, а вдигаме точно само лопатки горе. Сгъване, разгъване, вдишане, назгъване, издишане. Може и ръце тук. Дишане, сгъване, издишване. Това такава първа тренировка за начинаещи ще ви отнеме около 20 минути с 1-2 минути почивка. Ако ви харесвало това видео, сложите един комент, един лайк и пробвайте, ако нямали опит в фитнеса, нито една тренировка. Чао!